Не, благодарна съм за всичко, което ми се случи, ама Банкок няма да ми липсва със сигурност и никога не бих се върнала тук. Толкова добре си подготвихме целият багаж с Лиза, да може компанията, която ще ни премести дома от тук в Пукет, че аз създах, че не си оставих абсолютно никакви дрехи за довечера, за утре сутрин, някакви такива работи. Но забравихме едно много ключово нещо. Закачалки. Сега аз и Лиза ще имаме 2 куфара пълни с закачалки. Много ми е интересно на скенера, като си даваме ръчния багаж, това е ръчен багаж, и видя, че вътре е пълно с закачалки с него. Последните ни моменти в банк. Да. Делитва ли? Не, изобщо няма да ми липсва. Не, благодарна съм за всичко, което ми се случи, ама Банкок няма да ми липсва със сигурност и никога не бих се върнала тук. Имахме за цел, за да ни обучим тогава, решихме да сложим една цел, буквално да се караме в най-добрата форма. Да тренираме страшно много, да прогресираме с тежести, да се храним здравословно, да отслабваме, да готвим и около всичко това дни се въртеше, буквално целият ден ни се въртеше около това нещо и на това отиваше целият ни ден. И аз съм то да се върна на острова и да си живее по друг начин. Аз връщам се в YouTube, защото ще живеем бати яката къща. Разбира се, че ще ви покажа как ще я обзаведем. Лиза ще се оправя за всички тия работи. Къде ще пазарувам, какво ще правя, ще ви разкажа моите мисли и моите много рецепти и не само.